И здравейте, аз съм Франкенщайн, днес играеме Clash of Clans. За този епизод съм ви подготвил да направим две атаки и общо взето да ви покажа докъде съм стигнал. Така, ето, до тук съм стигнал. Не знам минали епизод как бях. Мисля, че още правях мортерите. Мортерите са ми на 6 левел, ардефенсите ги направих на 6 левел. Wizard Tower-ите са по на 6 и сега се прави последния Wizard Tower на 6. Почнал съм вече с кенаните. 3 се апват и ми остават още 2 след с Archer Tower-ите. Така, миналия път си спомням, че правихме гиганти на 5 левел. Да, правихме гиганти на 7. Какво говоря и аз? На 5 левел правихме гиганти. И да. И сега пуснах пека, дадох. Имах 6 милиона просто горе и си викам друг път надали ще бъда с 6 милиона и с готова армия. Така че просто пуснах да се прави пека на 3 левел. Да. Армиите са готови, така че нека да започваме към атаките. Дано се падне нещо бързо. Не, той е него само че. Поне от към пари, така че и не е труден, така че да. Някъде клан Кайсъл надали ще мога му го изкарам, нали? Ще мога му го изкарам, бе. Явно няма клан Кайсъл, така че мисля да е такова мод. Чакайте, откъде ще атакуваме? Отгоре ще атакуваме. Добре, върви добре за сега. Мисля, че ще го вземе на 100%. С нищо не ни затруднява. Да, и времето. Що останаха толкова малко гиганти, бе? Тук малко хил спел така на бързичко. Да унищожи поне едната Тесла, супер. Не, май няма да го взема. Близо ще бъде 100%. Жалко за малко. Няма смисъл. Всъщност. Не, да му пусна, да не му пусна хел, пак сме до никъде. Да. Жалко на 95%, но здраве да е. Обрахме го почти, нали го обрахме. Сега другата армия е готова, така че... чакайте само за 2 секунди. Така. Добре, хайде да почнем към другата атака.
Да, тия несъмнено ще успея да ги бия. Ти какво знаеш? Не иска да се падне някакъв по-така добре. О, той е, не е зле. Така, откъде ще го нападне, бе? Доста интересно откъде ще го нападнем. Май ще отдолу. Да, отдолу ще. Да видим нещо в конкесала няма. Така. Не играе за 100%, така че... Добре се получава. Само така. Охо, ще вземе и Дарк, идеално. Айде, Пеки, навлизайте навътре. Не, няма да ми умрете, гиганти. Уау. Те Пеки първо тръгнаха натам, после се... Дара. Обичайните Пеки. Мисля, че пак сме го обрали добре и за сега. Пускам последния хил спел, е така, просто е така. О, даже то Уизърда няма какво да го пипне. Ще го фанеме на 2 звезди той. Не го обрахме напълно, но няма нищо. Готово, не вярвам да взема някакви други ресурси, така че... Пак не е зле. 1800 Дарк. Така, искам да ви покажа. Всеки път участвам в Лара, този път съм 10-ти номер. И трябва да бия другия 10-ти, който е този. Не знам. Мисля с Хограйдер от тук, като му донейтнат, защото сигурно ще му донейтнат. С Хограйдер е така, ще пусна ето тук от тук. Ще пусна на този Кейнан един Хог да изкарам нещата и тук ще го убия дракона, защото всеки път донейтва дракон. И мисля... Не знам, от тук да почна... От тази барака да пускам големите. Тук ще разпръсна малко уизърди, пеките, дано да се получи. Горе-долу не е ми лоша идеята. Но трябва да си направя нова ларбаза, защото моята не е много добра. Тази. Извинете, че така се прозявам. Тази база по принцип е антидракон, но... Не знам. Всъщност да, тя не е зле, смисъл. Миналия лар, сега ще ви покажа. Не тук. В миналия лар загубихме, но... Така... Къде? Ето го War Details. Така, май беше по-надолу. Не успяха да ми грабнат само една звезда. Този да. Ето, гледайте просто. Ще го дам на 2 за по-бързо. Така, с 2 лайтинга и с с 2 труса май беше. Ми щупиха, така че... Нека продължаваме.
Гледайте просто. Не успя да ме вземе на повече от една звезда. Hard Defense но толкова малко остана, че... И тук просто Art Defense погуби другите и общо взето така не е взе на една звезда. По принцип тази база антидракон, вижте, действа за дракони, поне този път подейства. И да, общо взето това. Дано да ви харесва този клип, дайте лайк, коментар, абонирайте се мен и ще се видим в следващия клип. Чао!